Здравейте, аз съм Шерл Хейкс и добре дошли в Streamer Live Simulator. Играта, която наистина ви грабна вниманието и събрахме цели 12 000 лайка на миналият клип. Така че, ако искате още на нея, счупете тежко лайк бутона, като нека отново се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега ни се ходи до туалетна. Къде мога да отида до туалетна? Нямам никаква идея. Някъде навън? Какво е тука? О! Микрофонът ни е доставен! Еха! Добре, нека го вземем и да го поставим на бюрото. Така... Ето, тук е добре. Това не е добре. Включваме компютъра. Явно всеки път ще се гаси и трябва да го пускаме. Трябва и да ям. Много съм гладен. Добре, идваме тук. Нямам никакви пари. А сега де? Как ще ям? А, ето тук имаме туалетна. Така, о! Идеално, чакайте да се затворя. Не трябва да ме гледат. И туалетната струва пари обаче. А сега де? Трябва да изкарам пари спешно. Така, включихме си квестовете. Трябва да си... Чакайте, че без дисках. Взех монитора. Сега дали си изключил? Оф. Стара барака мръсна. Така, идваме тук. Влизаме в интернет и отиваме на Food Shop. Ето тук. Какво искаме да си поръчаме? Нека първо сайта зареди, защо е толкова бавен. Мога ли да отворя през това време друго такова? Не. Така. Уяме бурито! Донати и някакви други глупости, които обаче нямат чак толкова звезди. Ми добре, на мен и в момента ми си яде, така че ще си избера бурито. Добавих ли го? Добавих три пъти бурито в количката. Нещо за пиене, освен сода. Уй, имаме кола! Добре, ще добавим една кола. Отиваме на карт. Махаме двете буритота. И поръчваме това. След което отиваме в Замазор. Трябва да си платя за по-бърз интернет или по-скоро за по-бърз компютър. Това нещо е изнервящо. Така, зареди. Отиваме в Замазор. Къде си? Ето го. Яденето дойде! Ама преди това дайте да си купим туалетна. Така. Имаме 955 долара. Най-ефтината туалетна ще купя. Поръчвам и сме готови. Я да видим какво ни доставиха. О, буритото! Абе! Вие сериозно ли така са ни го доставили? Добре. Ми ще си го сложа на бюрото. Аз по принцип ям на бюрото, така че да си вземем и колата. А, сода пише. Мислех, че е кола. Така... Опаля. Нека хапнем. Идеално. Наядохме се и се напихме. Глада ни се вдигна до половината. Сега трябва да изчакаме да ни доставят и туалетната. Тук имаме буклук, в който нямаме нищо. Оу, всъщност имаме. Мога да взема газова бутилка и такова. Опа. Така. Нека си я оставя у нас. Тук да речем. Това ще ни бъде кухнята. То пък не ми дава тук да я поставя. Защо?
Не ми дава да я поставя никъде. Е! Ами ако я хвърля... Да, мога да я хвърля реално. Поради някаква причина и нея не можем да я оставим. Така, хвърляме я тук. Ще си събираме бокуци в тази стая. А, тези неща могат да се продават на дилър. Добре. Я да видим тогава къде има дилър. Да изкараме някой лев. Как се започва кариера като стример? Събираш бокуци от колата и ги продаваш. Ти жена ли си? Ай, мамо. Добре, трябва да намерим местния дилър. Ти ли си дилъра? Не. Ма има доста да си пообикалям, докато го намеря. Ма той трябва да бъде на някакво по-централно място, според мен. Тук има някаква готина кола. А! О! Можем да си купим котка за 450. Имаме още две за 550 и 700. Вау, добре. Със сигурност ще си купим котка. А! Дилър! Каза ми, че смърдя ужасно и трябва да се изкъпя преди това, обаче. Хигиената ми е нула, да. Нямам идея къде има душ, обаче. А на мен така и не ми доставиха туалетната, защо? Мога ли да си поръчам... А! Мога да си поръчам вана. Добре. Ето тази за 400. Плащаме. Поръчки. Все още не са доставени. А защо? Колко време трябва да чакам? Тук имаме място за ядене. О, банкомат! Ей, това ми трябваше. О, има комисионна. Добре. Нека изтеглим... $100. Готово. И да си вземем за ядене. Добър ден! Работите ли? Мито тук няма работници. Аз какво да поръчам? Сам ли да си го сготвя? Освен котката и дилъра... А! Мога да си купя сладолет. Чакайте. Мога да отида и до туалетна. Дай ми едно сладолетче. Добре, сега да отидем и до туалетната. $10 ще дам за туалетна. Ме, какво да направя? Така. Изпикахме го. Добре. Сега, нека седнем на компютъра. Тук имаме туториали. Майнинг. Мога да купая криптовалути. Тук мога да залагам. Тук имаме интернет тест. Тя да го видим този. Харесва ми, че играта е супер чил и няма за какво да се напрягам. Оле-ле! Ай! Лошо ми е. Според мен вече е добре да се вземем с някакъв начин за изкарване на пари. Защото иначе ще умрем от глад. Апс. Я да видим какво имаме в ап листа. Освен OPS. Така от това приложение мога да изтегля всички игри, които желая. Така, трябва ни това. Имаме антивирусна. И тук имаме програма за криптовалути. Така. Докато програмите се теглят, е време да си направя YouTube акаунт. Защото аз не виждам къде другаде мога да стримвам. Така, влизаме тук. Вау! Трябва да направя видео реално. Интересно ми е дали наистина ще се наложи да играя игра, за да я заснема. Тази програма се е свалила. Току-що и тази. Идеално. Steam! Така, опа, да влизаме в Steam. И... Counter-Strike. Майко мила. Fall Gang. Cyberprank. Добре, започваме с най-ефтината игра. Отива на D-то. А нямаме D. Добре, на C-то. Мали то колко малко памет има в него. Той компютър ще изгърми.
Еми, сега трябва да чакаме да се свали. О, не! Хакнат съм. Това не е добре. Антивирус, моля ти се. Сега ще ми намери вирус, нали? С този компютър съм от не знам колко време и съм имал максимум един малък вирус, а този тук. Още на първия ден. 45 вируса. Вау. Я да видим дали играта се свали. И то от Steam реално. Как мога да хвана вирус от Steam? Дайте да си поръчаме нещо за ядене. Че това може ще умре от глад. Трябва да поръчам по-бърз интернет, че... То ще трябва да кътна половината клип с чакането. Заради интернета. Ето такова. И... Оу! Суши по принцип не обичам. Не че не обичам, просто не съм пробвал. Ходи ми се отново до туалетната. Еми, приятел, 10 долара. А още не са ми доставили туалетната и ваната. Колко дни трябва да чакам за една доставка, бейч? Ало, дядо! Дай си ми ваната! Поръчах я преди толкова време и още не е дошла. Нещо бучеше навън. Това още не се е изтеглило. Трябва да си купя и прозорец. А храната ми кога ще я доставят? Не мога ли направо тук да я изям? Не. Трябва да я вкарам вътре. А, мога бе. Директно от ръцете, ето така. Идеално. Айди сушито. И докато тази игра се сваля, ще отида още веднъж до туалетна. Ще дам 10 долара за публичната, ама какво да се прави? Нямам избор. А, няма за това на вратата, няма да ме гледат, нали? И то дори не ми падна на нулата. Я да видим как върви със стегането на CS-а. Оле-ле! Това в момента... Я да видим майнера. Така... Пуснахме да купаем криптовалута и пише, че парите директно отиват в биткоин акаунта ми, който би трябвало да бъде някъде тук в интернет. Я да им това дали стана готово. Накрая е, ако компютъра не изгърми, ще го оставя да купае. Уиваме Deep Web. Не мога да повярвам. Поне да изкарвам някакви къси пари, защото останах с 100 долара. Не мога да оцеля дълго с толкова пари. Тук биткоина струва 7000 долара. Мога да го купя и да продам. Разбира се, нямам в момента. Ето че имам 0,001, което пак е някакви пари, честно казано. 7 долара! Йей! Изкупал съм 7 долара. Най-накрая CS се свали. Така. Нека включим CS-а. Нека включим OBS. Stream key. Please enter a valid stream key. Така. Така. Регистрация. Имам вече акаунт. А, да. Чайте, бас, забравих. Логваме се. Да се партнирам. Стримове. Мали, тези имат по 16 000 вилъра. Blender Prime. Така, дашборд. Нямам никакви последователи.
Blender ми дават 70% от парите. Вау! Мога да сменям времетраенето на реклама, което е супер. 20 секунди. 7984. 7984. Approve. Качеството го правим максимално. 30 FPS. Камера. Нямаме камера. Bitrate 100. Игра ще включим. Мога да си запазя стрима. Нето така ще бъде. Стартирам го. Това ми е чата. Вау. Някакъв ми писа. Стой сега. Чакайте, че от чата почваме ранкет игра на CS. Я да видиме. Дроп, фриз. Кво? Губим кадри ли? О, намери ми игра. Така, почваме. Имаме много изпуснати кадри. Ще рестартираме стрима. Ще го включим на 200 битрейт. Така. О! Още много изпуснати кадри имаме. Това не е добре. Ще го свалим на по-малко качество. Я да видим. По-малко кадри имаме изпуснати. Намаляме го още повече. И ще го включим на 100 битрейт. Като... Нека спрем копачката. Нека спрем и интернета трябва да седи. Имаме 3 последователя. Я да видиме сега. Еми ще се пооплакват малко, няма как. Не, пак пишат за дроп. Ще го сложа на едно тогава. 100 е най-малкото. 100... 144p, няма как да го намаля повече. Пускам стрим и ще играем така. Антитерор или терор? Чакай сега, какво е това? Добре, избираме да сме терористи. Майко мила, мишката ми не съответства с тази, която е по принцип. Ужас! Това ми прича на CS 1.6. Това мой ли е? Убий го! Не знам дали беше мой. А, нямам патрони! Това е ранкет! Добре, убих го! Victory. О, спечелихме! Fight! Единственото лошо нещо е, че мишката е наистина кофти. Да не говоря, че играя с 8 FPS. Така, ръщваме базата. Умрях! Я да видя как върви стрима. Имаме донейт! Victory. Чакайте малко! Fight. Чакай малко, бе! Как беше това? 7984. 7984. Имаме донейт! Прочетохме го! Долар и 7! Благодаря ти много за донейта! Аз дали все още стримвам? Не. Стримът ми е прекъснал. Ей, изморил съм се! Нямаме енергия! Добре, дайте обаче да си довършим играта, че все пак е ранкет. Ей, те другите са си купили оръжия. А ние спечелихме ли го предния рунд? Така, този го убих. Не мога ли да му взема оръжието? Не. Victory. Айде отново победа. Браво. Приключихме матча. Спираме играта.
Имаме долар, имаме долар и 7 донейт, така. Набрали сме 8 последователя. 4 вилъра средно. И след 2 дни ще имаме плащане. Като аз реално не съм пускал реклами, така че нямам никакви пари. За да стана партньор, ще ме канят на евенти. Ще ми плащат повече. Ще имаме по-бърз сапорт. И шанс да се включа към препоръчените стримъри на Blender, което значи, че ето тук ще излизам и ще имам по 17 000 гледащи. Вау. Така. Компютъра ми умря тотално. Май тя си почине. Да го включим да копае. И да видим дали са ми доставили най-накрая... всъщност не, то енергията ми е паднала на самия герой. Трябва да спя. Еми... Оставям копачката да събира кинти и аз си лягам. Айде, лека нощ. Към... Я да видим. О! Не мога да повярвам. Доставена ни е ваната. И туалетната. Прекрасно. Не мога да нося повече предмети. Да, разбирам. Ето така. И е, сега ще взема един бърз душ. За да изкарам още пари. Чакай. Така. Супер. Мале, не мога да повярвам. Да се изпикаем. Вече няма да дам пари за туалетна. Още малко да се изпикаем. Сега да се изкъпя. И да отида да продам онези неща. О, животът стана прекрасен. Горе-долу нещата се подреждат и ще започнем да изкарваме пари от стримовете. Така, мога да му продам тези неща и за тях ще ми даде... чакай сега. Искам да се пазаря малко, я да видим. Дали ще стане пазарлъка? Да! Стана. За 2 долара отгоре. Съгласни сме. И разбира се, ако нещо парите ни присвършат, не пречи отново да отида и да робя по кофите. Ами хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се и той да ви е бил интересен, защото на мен лично ми беше адски. И ако е така и искате да гледате възможно най-скоро следващия, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Bye-bye.